Здравейте хора, аз съм PvP Master BG и сега играем с Наско. Той е с BG Rockstar. Да, Edeltrit. Абе, малки. Това е паркур. Играем с него. Това е много лесно. Не слагай, не чупи, не слагай блокове, не хаквай, не читвай. Не хаквай или не читвай. Да играй на креатив и enjoy. Аха. Enjoy and for you, bitch. Окей, айде. Тръгвай. Това е паркур номер 1. Аз дори не видях, че е почна. Долу как няма стълбички, как ще се качи? Има. Има. Защо ма? Падна ли? Тук трябва да скоча на глава. Скочих на стъпка главата на Стив. Изчакай, мале! Това е тролерско! Левел, ма кой левел? Изчакай, мале! Левел 2, медиум. Map Beach. Map Beach. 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 Едното е бич и другото е бич. Това е трудно. Това винаги съм го мразил. О, да. Това го направих на късмет. Това го направих на късмет. Сега трябва да скачам на глава на крипа. Това с стълбичките го правя на късмет. Оя! Yes, бе! Минах го! И аз го минах от първия път даже. Така... Крипер! Паднах на четърчето! Само че аз не можах, ама не дай да читваш. Окей. Ти без друго не можеш. Това е много як паркур. Да. Наистина. Много ма кефи. Искаш ли ние да направим паркур? За Павел. Не. Паркур. Да си го играем. Да! Що не? Пъй що да? Разбрах това как да го направя с стълбичките. Shift? Да. Окей. Насе. Тук има своим блокове. Да! Не съм то удрял. Трябваше да буснеш. Оле! Съвпада. Това ми дойде като... Трябваше някъде да пише трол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 ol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 
Ла-ла-ла-ла. Да. Ох! И аз щях да падна, само че го направих. Не! Какво? Давам Щях ръка. и аз да се тролна. Мапкара. Как? Като падна във водата. И аз съм във водата. Аз скочих във водата. Просто ако скочиш от високо, ще отидеш надолу. Но ако не скочиш от високо няма да отидеш надолу. Чакай, бе! Падни! Поръча съм това да падне. Ма не, той човека се погрижил добре да направи нивото. Той и добре го е направил. Да, той се погрижил. Даже особено от острова много ми харесва. И падни. Мерси! Падни! Паднах във водата. Човек, виж къде ме спълна! Не, честно. Минах го! Не си. Айде не го читай. Защото спална там. Не знам, сега пак умрях. И пак ме спълна тука. Добре, значи няма смисъл, вече умирам. Виж, във водата съм. Насе! Я умри да видим къде ще спалне.
в началото на мапа. А мен ме спаунват там. Значи ако умра, това там ми е спаунпойнт. Ми да, защото ти преди малко успя да скочиш там, май. Успя май да стъпиш. Така мисля, не съм сигурен. Според мен преди малко ми се стори, че не си успял да го... Не, бе! Ти къде падаш постоянно? На крипъра. Оф! Или понякога скачам, падам на слайма. Не мога да изкача стълбите! Аз съм на стълбите. Не! Забравяй да шифташ. Лайка, бос. Забравяй да шифташ ли? Не, исках да шифтна, само че вместо шифта натиснах спринта. Виж. Това е от онази бъгавата версия, където беше с трите байома в едно. Крипъра. Лайка, бос! О, е! Пак паднах в басейна. Стига, бе, какво? Насе, защо щупи това? Без диск. Сложи го. Нямам! Аз го служих и то си отиде там и си изчезна. Лайка, Значи... ги чупим тези. и ги фърляш във водата. И ги фърлям във водата. Да си попиват! Айде, чао. И аз щях се метна във водата. И аз се се метнах. 2 пъти. Лайка, бос. Лака бос, бич, лака бос. Ще гледаме ли клипове после? Набаш, че има момичета, които гледат и викат, искам и само гадже. Не знам дали има момичета, които ме гледат. И викат това, което и ти викаш. Искам да съм гадже. Какво е това, бе? И като станем на 18 да се видим и да правим. Ай, млъкни, бе! Няма такова момиче. И да, защото ако те видиш, ще изплаче. Млъкни, бе, нуб. Да, няма такова момиче, защото ако те видиш, ще изплаче. Хора! Не, базикалка няма. Yes, бе! Не, ще се изплаши от тебе, ще те помисли за слон. Насе, не съм ти приятел. Спаунпойнт! Аз па не съм приятел на Крипъра. Не, аз наистина не съм ти приятел. Стига, бе. Не, бе, наистина не съм ти приятел. Сори. Паднах във водата. О, жив съм. Не! Респаун! Ти поне се спалваш там. Така, на оградката. Видър главата. Това видър глава. Има тук видър глава! Има и огънче, в което смятам да умра. Не, предпочитам лавата. Така. Видър глава. Така. Сега шифтим. И го минаваме. Като някакви прут. Ама като... Ние сме прут. Ние всички, които гледат моите клипове, са прут. Ай, ти защо си помисли така? Че някое момиче си казва, аз го харесвам. Защото има така. Какво? Защото имах предвид, че имаш луда фенка. Смисъл? Смисъл. Тоест, коя? Откъде да знам? Все едно ти познавам събовете. Това е много
много гадно. Ой, ти ли си там, бе? Да. Айде да легнем. Аз легнах. И си седнах спална. На уидър главата. На ста. Добре, легни все пак. Ти в момента легнах в моето легло. Защото преди малко аз легнах. Легни! Не, наистина, аз легнах там преди малко. Окей. Хора, това е много як паркур. Не съм го читнал. То дори няма как. Тапан! Без да искам. Без да искам. Но... О, виж. Виж ги тука. Що е нужно да умираш? Това е по-интересно. Нуп. Е по-лесно. А, виж! Мъртъв ли си? Ела, виж. Виж тука. Да. Не, говоря за диамантите. Да. Yes. Хора, този паркур май няма минаване. Има. Нали все пак аз съм тук. Не съм се метнал като педал. Хора, мисля, че то паркур няма го минем. И ще спра видеото. Защото мисля, че няма го минем. Но като стане на 14 минути и нещо. Защото повече от 15 минути не може да снима. Може към 15 и 15. Защото съм гледал... Това е невъзможно! Нали? Аз постоянно на него таковам. Момчета, елате да ядете торта. Момчета, Ще я дойдем после. добре, когато дойдете, тогава ще ви сложа торта. Шоколадова ли е? Има ли шоколад? Има шоколад, но има и такова. Шоколадова турта? Кой обича шоколадова турта? Всеки. Аз не съм всеки. Това ще го Хора! читна. Май ще спираме епизода. Кой яде шоколадова торта? Още не го проумявам. Кой яде шоколад? То, който не е нуб. Значи ти не ядеш шоколад. Аз го читвам. Значи ти не ядеш шоколад. Защото ти каза, че който не е нуб, той обича шоколад. Аз не съм нуб, като теб. Ма ти мразиш шоколад. Аз си го читвам тука. Иде! Това е супер трудното. Не значи, че е невъзможно. Това може, ма това с... С double jump. Точно това исках да ти кажа. И как ще го направим този Bunny double jump. jump? Аз ще ти покажа. Стига да стигна до там. Майнкрафт е най-готината игра на света. Забелязал ли си? Седиш в лава и си оживел. Хора, до тук приключвам с този епизод. Надявам се да ви е харесал този паркур. Аз ви гарантирам, не мога да го мина. Чакай, ще покажа един bunny jump. Ето така правиш. Ето така правиш. Хоп и тръгваш да скачаш. Давай. Чакай, че паднах.
И хора, чао!